Това е Hotspot от Русе, Coca-Cola Happy Energy Tour, нали така? Да. Как се казваш? Стела. Стела, харесва ли ти концерта? Супер е! Те първо ще става още по-як, кажи кого ще поздравиш? Майка ми, цялото семейство и това момиче и там. Я да го видим момичето, добре. Чудесно, твоите пожелания за тях? Много здраве, всичко друго. И това е? Да. Коя песен да ги поздравим? С Justin Bieber, Boyfriend.